Този уикенд бях на едно много интересно обучение по метода констелации и в един момент водещия ни попита: как гушкате децата си? Ние се запитахме как може да ги гушкаме. Гушкаме ги! И то много силно. Той леко направи пауза и каза: сега ще ви покажа как би трябвало да гушкате децата си. Ние бяхме в очакване. Той стана, отвори си ръцете и каза: ето така трябва да посрещате децата си, когато ги взимате от градина, когато ги взимате от училище, когато се прибирате в къщи, а не отивайки и взимайки го от градина, се навеждате и връхлитате върху него, стискате го и то се чуди сега какво му се случва. Това е много остро навлизане в неговото енергийно поле и нарушаване на неговите граници. Друг пример. Прибирате се вкъщи, след като ви е нямало цял ден, 2 или 3 дни и горите от желание то да ви каже колко много сте му липсвали, колко много ви обича, и влизайки през вратата му казвате: обичаш ли ме? Липсвах ли ти? И аз се развълнувах. На него му трябва малко време, за да свикне с вас, да изчакате вие и то да се приближи. Това беше един много добър пример и много добър урок с нашия невероятен учител.